И в Източна и в Западна Европа има все повече лидери жени и отново статистически е доказано, че всъщност жените са тези, които носят повече пари на компаниите. Днешната гостенка в Жените на България не обича шаблони и предпочита да прави нещата по свой начин. Ивелина Атанасова Генчев е български интернет предприемач, експерт в областта на пазарни стратегии, дигитална трансформация и маркетинг на растежа. Автор е на книгата Методът Браво. Е създател на бизнес коучинг програмата Скритият ключ на метода Браво. Ивелина, като един успешен бизнес консултант, кажи ни, кое е най-важно за успеха в бизнеса? Късмета или многото работа? Може би и двете. Аз категорично вярвам, че успеха обича подготвените. И да, винаги е много важно да си в правилния момент, да срещнеш правилните хора, да направиш правилните неща. Но истината е, че нещата, които изглеждат най-леки, най-прости и някакси най-лесни за постигане, са тези, зад които се крият десетки години и стотици хиляди часове работа. Истината е, че независимо, че се занимавам вече повече от 30 години, сигурно с маркетинг и с бизнес развитие, аз продължавам да уча, продължавам да ходя на конференции, продължавам да чета постоянно и наистина има много труд. Колкото по-лесно изглежда едно нещо, толкова повече труд и усилия категорично коства, защото е много важно, за да можеш да стигнеш от точка А до точка Б, да имаш много ясна цел и много ясна посока. Това според мен категорично се постига с рутината и с добра подготовка. Кои са най-големите предизвикателства, с които се сблъскваш в ежедневието си в професионален план? Мисля, че за всяка жена едно от най-големите предизвикателства е да намери баланс между личния живот и бизнеса, защото бизнеса, света на финансите, бизнес развитието, маркетинга са изключително динамични професии и те изискват наистина потапене в работата и много енергия. В същото време всички ние имаме съпрузи, деца и хиляди други отговорности. Та мисля, че да намериш възможност как да съхраниш себе си като жена, като човек, като майка с 9 месеца бременност, майчинство и всичко, което всъщност е част от отговорността на една жена и въпреки това да успяваш винаги да си на върха на вълната, е нещо, което изисква добра дисциплина преди всичко и отново много добро планиране. Имат ли българките добър бизнес нюх и какво все още ни куца? Да, категорично вярвам, че българките са изключително добри лидери, изключително добри предприемачи. Това, което мисля, че им липсва е първо вярата на тях в самите тях и също така вярата на обществото и на мъжете в тях. И това го казвам не от личен опит или защото аз се чувствам недооценена, а защото статистиката казва това. За мен беше изключително разочароващо, честно казано, да разбера, че преди няколко години излезе едно проучване европейско, което твърди, че едва 1% от венчър инвестициите и изобщо от инвестициите в стартиращи компании биват делегирани на жени предприемачи, жени, които са основали своя бизнес. Дори от тези 1% в световен мащаб, това не е само България, това не е само Европа, не са само Балканите, от тези 1% парите, които биват поверени на жени предприемачи, са отново в области, които са типично женски. Да речем мода, козметика, което означава, че жените някак си биват сложени в едни кутийки, в това в какво са добри и в какво не са добри, а всъщност това не е така. Една от причините е различният начин, по който жените и мъжете правят бизнес. За жените е много по-важно да мислят дългосрочно, те инвестират в екипи, инвестират в дълбочина, правят проекти, които се отплащат напред във времето, след 10 години, след 15 години, след 20 години. За финансовия свят и за света на бизнеса скоростта е доста по-важна. Един инвеститор предпочита да инвестира едни пари и да направи екзит от компанията след 5 години или след 10 години, което е характерно за начина, по който мъжете правят бизнес. Доста по-рискови, доста по-бързи, доста по-иновативни. Мисля, че когато като общество започнем да
оценяваме, че жените и мъжете могат да бъдат много добър симбиозен екип и че жените не са по-добри или по-лоши предприемачи от мъжете, просто мислят различно, тогава мисля, че жените ще имат много повече шансове да покажат кои са наистина. До тогава мисля, че ролевите модели са всъщност това, което много помага и отново някакси малко повече да си имаме вяра, че можем повече от това, което хората ни казват, че можем. Ти прекарваш доста време от годината в Западна Европа. Там как стоят нещата по този въпрос с жените и мъжете? Ами да ти кажа, идентични са. Жените, просто защото живеем в мъжки свят. Изначално света на бизнеса се смята за мъжки свят. И изначално мъжете са тези, които управляват парите. Мъжете се доверяват на жените и в Източна и в Западна Европа има все повече лидери жени. И отново статистически е доказано, че всъщност жените са тези, които носят повече пари на компаниите. Именно защото знаят как да си развиват екипите, именно защото знаят как да работят в дълбочина. Онова, което истински ми липсва и много си мечтая един ден да видя като новата реалност на икономиката и света, в който живеем, е жените да получат повече шансове да създават. Те да бъдат основателите, те да бъдат провокаторите, те да бъдат инициаторите на новите продукти и на новите услуги, които виждаме на пазара. Защото смятам, че тогава целият ни свят и цялата икономика би била много по-човешка и много по-хуманна. Пак, защото това е част от характеристиката и е част от натюрела и е част от силните страни на една жена лидер и на една жена предприемач. Ти създаваш цял метод, който да помага. Методът Браво. Разкажи ни за него и какви други способи ползваш за помощ на хората. Да, аз съм много... Занимавам се с бизнес, пак ти казвам, от 30 години. И когато се занимаваш с бизнес, е много важно да имаш много ясен измерител на това какво правиш и всъщност парите, които инвестираш, какви успехи могат да ти донесат. Така се появи и Браво. Методът Браво е методологията, която разработих след всички тези години. Повече от 800 различни компании, реализирани в Щатите, в Западна Европа и на Балканите, която ти дава 5 основни стъпки, подходящи за всяка компания. Стартираща компания, семейен бизнес, глобална компания, публична компания, така че да създава устойчиви продукти, устойчиви маркетингови послания и да се превърне в така наречената марка на любовта. Тоест да бъде еднакво успешна както на локално, така и на глобално ниво. И за бизнеса и за собственика на бизнес да бъде достатъчно ясно и лесно да прогнозира какво предстои в финансов аспект. Сега, интересното на цялото това нещо е и нещо, което е много нетипично за начина, по който аз работя с моите клиенти и консултирам компаниите, че аз имам много холистичен подход. Аз вярвам, че добрия бизнес се прави с много добър екип, че аналитичните резултати и аналитичните продукти са свързани с много креативност и с много интуитивно поднасяне на посланията и затова както метода Браво, така и методите, които използвам в моята работа, се опитват да постигнат този баланс. От една страна имаме Браво, който казва добре, планираме какво ще ви се случи следващите 6 месеца и това са резултатите, които може да очаквате. От друга страна аз работя с метод като Lego Serious Play и провокирам екипите да строят различни продукти с Lego блокчета, доверявайки се на подсъзнанието си, доверявайки се не на ума и на това, което биха искали да планират и да постигнат, а това, което стои вътре в тях и е неизказано. От една страна имаме оперативните срещи, бизнес планирането, маркетинговата стратегия. От друга страна подготвям екипите с така наречен неврологичен мозъчен дизайн. Neuroagility Profile се казва на английски метода, който използвам, но той помага да разберем много по-добре на личностно ниво, по какъв начин работи екипа, какви са техните страхове, техните суперсили и как всъщност различните хора в нашия екип могат да си помагат и да се подкрепят, за да направят общата ни цел. Моята мисия е не просто да създавам успешни компании, не просто да правим добри данни и статистики за акционерите в компанията за приходите, а да създам организационна култура, да създам среда, в която хората се чувстват щастливи и всъщност
чрез продуктите и чрез бизнеса си проектират онова, за което мечтаят, тяхната мисия в живота, защото аз вярвам, че това е добавената стойност на бизнеса. Да решава проблеми и да бъде в помощ и в подкрепа на обществото и на своите клиенти. Спомняш ли си кога направи първата стъпка? О, да. Как всъщност мина целият процес за тези 30 години? Знаеш, това е много работа. Да, и беше толкова случайно и толкова не случайно. Моя път започна... Аз бях много малка. Трябва да кажа, че съм родена в морски град. Когато живееш на морето, да работиш лятото е нещо абсолютно нормално. Така че моя професионален опит започна на 15 години. На 18 години аз управлявах екипи от 50 човека и хотел, като някакси в почивните си дни ходих да кандидатствам в университета, защото ми предстоеше да стана студент. Така че на 24 години, когато завърших университета, аз вече имах доста сериозен опит зад гърба си и гледах по съвсем различен начин на бизнеса. Никога не съм си представила, че ще бъда предприемач, никога не съм си представила, че ще се занимавам с бизнес развитие или с маркетинг, защото аз съм първата изобщо в семейството и в рода. Мама и татко много дълго време не разбираха какво всъщност правя, защото никога съм нямала ролеви модел в своя живот. Но съм човек, който мисли в решения. За мен, и това е много типично за всеки предприемач, и това е много типично за всеки бизнес консултант. За мен няма невъзможни неща, всичко е възможност да създадеш нов продукт, възможност да създадеш нова стратегия. Консултантската ми дейност започна много преди Фейсбук, когато имаше блогове и хората четяха блогове. Много отдавна за младите ни зрители. И тогава аз имах дързостта да коментирам в моя блог всички бизнес възможности, които големи и малки бизнеси според мен пропускаха да реализират в своя бизнес. Просто аз не можех да разбера как е възможно да не виждат всички тези възможности, които аз виждам. Затова пишех в моя блог с надеждата, че това може да помогне на някой друг. Оказа се, че на хората им е много интересно. Оказа се, че хората започнаха да коментират под моите статии, да задават въпроси. И понеже аз винаги съм била обсебена от това да предложа най-доброто потребителско преживяване, в един момент чисто физически не можех да отговоря на всички коментари. Казах, добре, ще сложа цена. Ако имате някакъв въпрос, просто трябва да платите 50 лева, примерно ми е била цената тогава и аз ще се опитам да дам най-доброто от себе си, за да отговоря по какъв начин може да решите своя проблем. Надежда ми беше да намаля коментарите, за да не останат неотговорени. В резултат на тази ми стратегия аз всъщност се превърнах в бизнес консултант, на който хората започнаха да плащат, за да им помага с техните стратегии за разрешаването на техните проблеми. То е така много случайно стана. Много дълго време не смеех да се нарека консултант, по-скоро бях блогър с много идеи. Но, както ти казах, за мен винаги водещо е било маркетинга да не е разход на време, енергия и на ресурси, а по-скоро да бъде инструмент, който помага за бизнес развитието на конкретната компания или на екип, или на соло предприемач. И така, много естествено се получиха нещата. Като всяко нещо в бизнеса за мен, ако ти можеш да разпознаеш проблема и ако ти можеш да предложиш решение на този проблем, пак казвам, това е изначалната функция на бизнеса, ти всъщност се превръщаш в предприемач, без това да ти е било детската мечта, както беше в моя случай. Но пък ти се отдава със сигурност. Както виждаме вече 30 години по-късно. Мисля, че съм намерила нещо, което изключително много обичам да правя и мисля, че съм намерила моята мисия в живота, това, което се опитвам да направя с моите клиенти и в моите консултации. За мен работата не е просто от някаква дейност, която осъществяваш от 9 до 5. Бизнесът не е нещо, което звучи добре и евентуално може да ти донесе пари. За мен бизнесът е проекция на нашата същност. И когато ти знаеш кой си и какво е това, което истински те пали, всъщност е много лесно да правиш бизнес или каквото и да е било в този живот и да бъдеш много успешен в него. И какво предстои за напред?
Много интересни неща. За мен революцията на изкуствения интелект е нещо, което променя не просто живота ни, не просто начина, по който правим бизнес, не просто маркетинга, а и също света, такъв какъвто го познаваме. И аз лично вярвам, че колкото по-свързани ставаме с технологиите и колкото повече технологиите навлизат в нашия живот, толкова повече бизнесът трябва да става по-човешки. Той трябва да става много по-хуманен. За мен бъдещето на марките на любовта е да успее да съчетае технологиите и технологичната революция заедно с социалната добавена стойност и с социалния ефект. Всичко, което връщат на хората, всичко, което правят за хората. Именно и това стои в основата на метода Браво и всичко, за което ме попита по-рано. Защо е толкова важно да намерим есенцията? Не онова, което е ефективно, не онова, което изглежда добре, не онова, което ChatGPT ни е казал, че най-вероятно би могло да сработи, защото много хора и много колеги започнаха да се притесняват, че технологиите всъщност ще ни вземат работата, ще ни заменят, ще променят бизнеса и какво ли още не. Аз лично вярвам, че това е изключителна възможност, защото когато ние започнем да се връщаме към себе си, когато бизнесът започне да става хуманен, човечен, да мисли за клиентите си, а не просто да мисли за печалбата си, когато социално-корпоративната отговорност започне да се превръща в мисия и в същност, тогава за хората ще има добавена стойност. Тогава те могат да разпознаят партньор в компанията от среща. Тогава няма да зависим от отговорите и стратегиите, които ще ни даде ChatGPT, защото за мен истински работещата стратегия е онова, което подчертава корпоративната култура, хората, духа, мисията, човешкото. И когато бизнесът се довери на консултанти като нас, които им помагат да извадят това човешко лице и това да е начинът и езика, с който да говорят със своите клиенти, мисля, че няма от какво да се притесняват и всичко е наред. Пожелавам ти да си все така успешна, преди това здрава и ти благодаря за това интервю. Благодаря ти, за мен беше удоволствие.